o Andrei Rulescu, директор Macroeconomic Research at Bank Transylvania. Банка Трансилвания се присъединява към нас. Андрей, оценявам факта, че прекъсвате почивката си, за да бъдете с нас. Много благодаря за отделеното време. Винаги удоволствие да разговаряме. Здравейте и благодаря за поканата. За мен също винаги удоволствие да разговаряме. Андрей, навлизаме ли в рецесия? Има предвид рецесия на баланса. Да, действително. Ако вземем предвид скорошните развития на капиталовите пазари, но и в реалната економика, вероятността за навлизане в техническа рецесия на най-голямата економика в света, американската, се увеличава. Но това не значи, че ще изпаднем в... че ще има значителен шок, а по-скоро, ако вземем предвид скорошни движения в фискалната и паричната политика, като говоря за най-големите икономики, Европейския съюз, Китай, Съединените щати, вероятно рецесията ще бъде плитка в средносрочен план. БВП ще продължи да бъде на положителна територия, въпреки че в следващото три месече американската и много други икономики в света ще изпитат спад на БВП за две поредни три месече. Тук искам да кажа, че потребителското доверие в Съединените щати е на най-ниското ниво от почти 7 десетилетия, откакто се следят индикаторите за потребителски нагласи. Ако разгледаме трудовия пазар, има няколко признаци в Съединените щати за... Виждаме признаци за намаляване, за промяна на тенденцията. Ако разгледаме заявките за помощи при безработица, вероятно няма да има влошаване на трудовия пазар в Съединените щати. Индексът NASDAQ, който според мен е най-важен за технологичните компании, той намече територия от няколко седмици и това започна от ноември миналата година, ако говорим за спредовете в облигациите. Съединените щати, ако разгледаме разликата в спредовете между 2 и 10 годишните облигации, те биха индикирали рецесия. Но повтарям, че поне според мен рецесията ще бъде плитка и трансформацията на економиката ще промени след двата поредни външни шока. Първият беше пандемията, най-тежката здравна криза на глобално ниво от 100 години, а след това и кризата в Украина, която изненада всички, и тя ще промени процесите на глобализация, поне в средносрочен план. В такъв случай, как войната на Русия в Украина и санкциите, наложени от западните страни върху Русия, промениха макроекономическата среда, към която трябваше да се нагоди европейската икономика? Това беше още един външен шок за глобалната икономика. Ако разгледаме какво стана от 24 феврари насам, виждаме засилване на възприятието за риск, но и засилване на инфлационния натиск на глобално ниво. Същевременно няколко признаци показват, че ще има фрагментация на глобализацията, която познаваме от последните десетилетия. Така че ще има по-висока интеграция във всеки от двата големи блока от една страна. Говоря за Евроатлантическия блок,
Съединените щати и Европейския съюз и други развити държави. А другият блок е Китай, Русия, Иран и други държави от Евразия, но и страни от други континенти, като Бразилия, която е част от страните БРИКС. Според мен това значи, че ще има фрагментация в световната търговия и в финансовите потоци, но и в инвестиционните потоци. Поне за нашия регион, който е част от Евроатлантическия блок, ще има доста по-висока интеграция вътре в него. Това значи по-високи инвестиции и по-добри инфраструктурни връзки и, разбира се, ускоряване на икономическото сближаване на нашия регион към средноевропейските нива. За периода от януари до май Румънската централна банка отчита инвестиции, увеличаване на инвестициите с над 50%. И за това смятаме, че за Румъния това ще бъде много добро десетилетие за инвестиции и растеж, но не само за Румъния и съседните на нея страни. Лично аз смятам, че БВП на глава от населението в Румъния почти ще достигне средноевропейското ниво до края на това десетилетие. Разбира се, че трябва да следим и последиците от войната, но в следващите години това значи фрагментация на световната глобализация, но това ще се отрази добре на страните от нашия регион, които ще спечелят от гледна точка на инвестиции и по-добра интеграция с Европейския съюз и еврозоната, а еврозоната е най-големия партньор за страните в нашия регион. Андрей, какво ви показва поевтиняването на еврото? Въпросът беше какво ви показва поевтиняването на единната валута еврото? За съжаление, паричната интеграция на Европа е възпрепятствана от доста проблеми още от самото начало. Сега отбелязахме 30 години от подписване на Маастрихтския договор, но еврозоната и от началото не беше оптимален валутен блок. И в няколко десетилетия след възникване на еврото и това продължава да не е така. Този процес беше до някъде компенсиран от въведените реформи, но той беше възпрепятстван от глобалната финансова криза. За съжаление, обаче повече от 10 години след кризата Европейския съюз не успя изцяло да въведе и да създаде капитал, съюз на капиталните пазари и Европейски банков съюз, така че от структурна гледна точка еврозоната продължава да изостава от това да бъде един оптимален валутен съюз и изостава от това, което се случва в Съединените щати, например. Виждаме, че има и разлика в лихвите между Съединените щати и еврозоната. Федералния резерв е започна по-рано след пандемичния процес на затягане и в последно време е по-агресивен в увеличаване на лихвите. От друга страна, Европейската централна банка не бърза да нормализира паричната си политика, защото въпреки рекордния инфлационен натиск и заради разликата заради ниското икономическо сближаване на икономиките,
yield spread of the so the borrowing cost of the southern part of eurozone compared to the development in Germany, so the spread between spreadovete в между облигациите в Европа са доста големи, като например преди месец спреда между германските, италианските и гръцките облигации нарасна до най-високите нива в началото на пандемията. Което накара Европейската централна банка да введе още една извънредна програма, за да се справи с последващите рискове в еврозоната. Вероятно тази програма ще бъде обявена следващата седмица. И тогава най-вероятно ще видим и първото увеличение на лихвените проценти в еврозоната от много години насам, през които разходите по финансиране бяха на рекордно ниски нива. Както казах, структурните реформи в еврозоната не бяха въведени толкова последователно, колкото в други региони. И в някои от страните от еврозоната икономиките са доста крехки, и дори вече виждаме признаци на нова дългова криза в еврозоната. Една от причините е, че паричната интеграция на Европа не беше придружена от политическа интеграция. Както и от не бе придружени от фискална интеграция. Вероятно, европейските лидери ще акцентират на това в следващите три месечия и съм уверен, че еврозоната ще излезе от кризата и политическите лидери ще говорят повече за политическата интеграция, особено на фона на напрежението в Украина. Ако разгледаме обесценяването на еврото, трябва да вземем предвид структурните проблеми, но и разликите в лихвените проценти между еврозоната и Съединените щати. Освен това, трябва да споменем и факта, че еврозоната и особено Германия се бори с значителен спад в международната си конкурентоспособност. Статистическите данни за Германия за последния месец показват най-ниски дефицит. А смятате ли, че приключи периода на излишъци в балансите на Европа? Какво значат тези промени за Европейската централна банка? Да, това е добър въпрос, особено предвид последиците от пандемията и сътресенията в глобалните снабдителни вериги. Според мен тези проблеми се дължат на влошаване на международната конкурентоспособност на Германия и други държави от еврозоната. Искам да подчертая факта, че през последните десетилетия положителният принос на през тази година виждаме промяна в движението на БВП на еврозоната. От ЕЦБ вече казаха, че процесът по нормализация ще зависи от данните, а ако питате лично мен, мисля, че ако капиталовият пазар направи една корекция с 10%, ще накара и централните банки по света да рекалибрират своята парична политика и вероятно дори да спрат нормализацията на лихвите и за да наблюдават това, което става в реалната икономика, защото според мен лично тя вече е в техническа рецесия. Това значи, че Европейската централна банка, ако анализираме ролята на паричната политика и решенията за паричната политика на ЕЦБ от 1 януари 1999
Ако анализираме тези решения, ще видим, че ЕЦБ отделя повече внимание на разликата в производството, а не на разликата в инфлацията. В контекста на външните шокове, целта на ЕЦБ ще бъде да избегне криза в реалната икономика. Така че очакваме ЕЦБ да е много внимателна с процеса по нормализация. И накрая, вътрешният пазар е достатъчно голям, за да окаже подкрепа. Ще се обърна ли Европа само към вътрешния си пазар като стратегия, с която да осигури стабилност в тези несигурни времена? През последните десетилетия бяха въведени много реформи, за да подсилят вътрешния пазар на Европейския съюз, бившата Европейска икономическа общност. Но, както казах, имаме изоставане при въвеждане на структурните реформи и последователността във въвеждане на тези реформи на ниво Европейски съюз. Както споменах, имаше много промени в икономическото управление на ниво Европейски съюз, особено след настъпването на голямата финансова криза, но е много важно, особено в последно време, че икономиката се оказа доста по-устойчива на пандемията от COVID, особено спрямо голямата финансова криза. Сега преминаваме през сериозни икономически проблеми, защото Китай намалява изоставането в икономиката си спрямо Съединените щати, но в международната финансова архитектура също ще има промени, така че европейските лидери най-после трябва да пристъпят към европейската политическа интеграция и мисля, че това е по-необходимо от всякога, за да бъде подобрено въвеждането на икономическите реформи, да има по-силно сближаване на страните от Европейския съюз, както и да бъдат въведени икономическите политики по-добре. А това ще се отрази на паричната политика. Страхотно послание, Андрей. Много благодаря за отделеното време. Благодаря и приятен уикенд и на вас и вашите зрители.